Плача винаги, когато си помисля за Сирия. Постоянно мисля за нея, за мястото, където съм живял и където съм се родил. Случвало ми се да плача на сън. Ако не беше войната, исках да живея цял живот в родината си и да умра там. Много трудно ми беше да напусна земята си, къщата си и да тръгна към неизвестното. Извинявам се, че сме в страната ви. Ние бяхме тръгнали за другаде, но ни хванаха в България. Бяхме 11 часа в буря в морето. Тогава капитанът поиска помощ и дойде полиция и всъщност ни спасиха, но попаднахме при вас. Спокойствие, мир и сигурност за нас беше една мечта и вече ние сме в мечтата. Живеем на спокойствие. Живеехме в южната част на Афганистан. Бях съдебен полицай, но там започнаха да избиват полицаите. Аз не избягах заради пари в Европа, а заради живота си. Но аз не виждам бъдеще за мен за сега. Иначе искам да остана. Искам да се занимавам с търговия. Вярно е, че дойдохме без документи и сега никой не може да докаже кой съм. Трябваше обаче да влезем нелегално и за това изоставихме документите. Имам висше образование. Хидроинженер съм. Ако получа статут на бежанец, ще се опитам да остана и да търся работа. Искам да уча, започнах да уча български, но не много редовно. Но ако е сигурно, че България ще ми даде статут, ще го науча. Аз мога да бъда наистина много добър в работата си. Учих доста за хидроинженер. Надявам се, че България винаги ще ни е приятел. Напълно разбирам, че ние сме тежест и има натиск от бежанци. А ние сме различни хора и от различни религии. Знам, че България иска да си запази сигурността. Тук ми харесва, но заради икономическата ситуация искам да продължа към Германия. Говоря добре руски, там съм учил. А сега бездействам, не правя нищо, само чета по цял ден какво се случва в Сирия. Децата ми не харесват този начин на живот в центъра. Искат къща, двор, искат да учат. Иска ми се вашата държава да ни подкрепя повече за образованието на децата. И аз бих се научила на някои неща. Да плета или бродирам. За какво мечтая ли? За голяма къща. Домакиня съм. Най-голямо удоволствие ми доставя готвенето. Мога и аз да науча някой да готви нашата храна. Много ми се иска да уча. Досега съм ходил на училище и сега то много ми липсва. Искам да стана инженер или футболист. Искам и да мога да тренирам футбол. Искам да се запозная с други деца, с българчета. Имам и една мечта, като свърша да уча, да обиколя целия свят. Искам да науча много неща, да науча за разликите между отделните народности. Тук, например, спазват много закона. Движението по пътищата е по-спокойно, колите се движат по-бавно. Съвсем сериозно. Какво знаеш вече на български? Най-много искам да ми дадат статут, поне за да мога да видя своите роднини. Майка ми, баща ми и брат ми са в Америка. Автомонтьор съм и мога навсякъде. Децата обаче трябва сами да решават къде искат по-точно да останат. Ако България дава повече възможности на такива като нас, бих останал. Знам, че не сте икономически силни и имате много проблеми. Мъчно ми е за много неща. Много ми липсва любимият ни празник. Това е посрещането на пролетта. На този празник къщата трябва да е основно почистена и дрехите трябва да са нови. Може да сменя пердетата и да ги дам на други хора, които имат нужда. Дори мебелите може да се сменят. И големите дават на малките пари. По традиция на масата трябва да има 7 ястия, които започват с буква С. Някои са хляб, чесън, монети. Всичко това се слага за здраве и плодородие. Още не сме виждали как се празнува Коледа, само на картинки. Стана ми много мъчно сега. Сърцето ми се разтоптя силно. Трябва всичко отново да започнем. Няма друг начин. Ето, вече празнувах Коледа миналата година. Беше много приятно. Много е различно. Друга култура. Много ме впечатлиха фойерверките, светлината на небето. Виждал съм и в Афганистан украсени дръвчета при християните. А колкото до увличането ни, аз съм позволил на жена ми, ако иска да махне за братката в България. Не държа на това, но на нея и е трудно. Трудно ще ми е на тази възраст да свикна с всички европейски маниери и обичаи, но ще се опитам, поне с някои. Вече поне свикнах да се ръкувам. Много ми липсват баща ми, майка ми, роднините. Тук съм сам. Има много хора като мен, но съм сам. Сега и аз имам един въпрос от миналата година. Искам да питам какво означават белия и червения конец, които връзвате на дърветата.